2024 година. Първата година на Infinity Team. Една година, изпълнена с емоции, постижения и мечти, които превърнахме в реалност. Тази година показахме, че с желание, труд и екипност можем да постигнем всичко. Стартирахме с една зала, с един треньор и с голяма мечта – да създадем общност, която обича танците. Само за няколко месеца тази мечта се превърна в нещо много повече. От деца, които за първи път прекрачват прага на залата, до състезатели, които прославят България на световната сцена. 2024 беше година на страхотни успехи. Михаил Георгиев и Петра Петрова достигнаха до полуфиналите на световното първенство, класирайки се в топ 10 в света. Те завоюваха и националната купа при юноши старша възраст Латина. Треньорът ни Стефан Иванов и Цветелина Марева завоюваха 6 първи места на Romanian Grand Gala. Сформирахме нова танцова двойка Ян Яков Тодоров и Александра Иванова. Плод на успешното ни сътрудничество с Одесос Денс Варна и още на първата си година заедно те спечелиха националната купа в категория младежи Латина. Димитър Марински и Паулина Томова също показаха впечатляващ прогрес, завършвайки годината с първо място в тяхната категория. Андрей Иванов и Сияна Тодорова бяха постоянни призьори в техните категории в националните турнири и покачиха танцовия си клас. Горди сме с дебютите на Алекс Джамалова, Теодора Орешарова, Ема Димитрова и Емили Пепърт, както и с успехите на Ваяна Цветковска, Дария Костадинова, Данита Петрова и Рем Бедри. Всички те показаха, че отдадеността и постоянството водят до невероятни резултати. През лятото участвахме в тренировъчен лагер в Обзор, където не само танцувахме, но и създадохме много нови приятелства с другите клубове. А в града на спортните танци Молинела, Италия, надградихме уменията си, вдъхновявайки се и попивайки знания от световно известни треньори. Горди сме, че бяхме част от най-големите и престижни събития в България. Танцувахме на сцената на София Fashion Week, най-голямото модно събитие у нас. Участвахме в финала на Dancing Stars България. Изявихме се на сцената на най-новото място за събития в София – Тента. Участвахме в гала вечер, посветена на красотата на спортните танци – Art of Dance в Пловдив. Големи звезди ни подкрепиха по пътя ни. Мария Илиева, Трио Тринити, победителят от Dancing Stars Атанас Месечков и актьорът Антон Порязов застанаха до нас и ни показаха, че сме на правилния път. Но истинската магия на Infinity Team е в хората. Все повече деца и родители ни се довериха. Заедно изградихме общност, в която всички се подкрепяме, вдъхновяваме и растем като личности. Танците не са просто стъпки, те са езикът, с който говорим за сплотеност и приятелство. Разширихме границите си и вече танцуваме на две локации – на улица Майски ден 26 и булевард България 43. Дадохме шанс на още повече деца и родители да открият радостта от спортните танци. Стартирахме и нова инициатива – поредицата Infinity Zone, която съчетава образование, забавление и вдъхновение. През 2024 направихме още една крачка напред и доказахме, че Infinity Team не просто следва тенденциите, ние ги създаваме. Станахме първия клуб по спортни танци в България със собствена песен. Нашата песен "Няма край" е не само символ на нашия дух и мотивация, но и вдъхновение за всеки, който иска да танцува и да мечтае. 2024 беше годината, в която написахме първата глава от историята на Infinity Team. Годината, в която доказахме, че с труд, много желание, добра енергия и подкрепа от общността можем да постигнем всичко. Благодарим на всеки, който е част от това семейство. Очакваме с нетърпение 2025 година. Година на нови върхове, незабравими моменти и сбъднати мечти. Защото заедно сме Infinity. Beyond the limits.